Ако се чувстваш уморен, подут, липсва ти енергия, нямаш желание за нищо, потиснато настроение, то не ти трябват още диети, а ти трябва рестарт на организма. Аз съм Стоян, магистър-фармацевт, персонален треньор и диетолог. И днес ще представя моя 30-дневен детокс план, който е подходящ за хора, изпитващи именно тези симптоми. Дори да не ги изпитвате, винаги може да го пробвате, няма да ви навреди, напротив, може да извлечете само единствено ползи от детокса. Това, което включва детокса, са 3 различни фази, през които всеки един от вас ще мине. Първата фаза включва от 1 до 10 ден, като това е фазата на изключване на всички храни, които дразнят стомашно-чревния тракт. Това е фазата, през която всеки един от вас ще премине, като тук е идеята да започнем да подготвяме тялото за прочистване. Ще се включат различни добавки, за които ще обяснява в протокола, ще се включат различни чайове, действащи детоксикиращо на всяка една от системите в тялото, като всичко това ще бъде обяснено в самия протокол. Втората фаза обхваща от 11 до 20 ден. Това е фазата на регенерация и на възстановяване на стомашно-чревния тракт. Тук е идеята да започнем да възстановяваме микробиома, като ще се включат различни добавки, които са включени също и в фаза 1 и нови такива. За всичко това, както казах, е обяснено в самия протокол. Третата и последна такава фаза обхваща от 21 до 30 ден. Това е фазата на запазване на резултатите и на оптимизацията, доколкото е възможно. Тук идеята е да запазим резултатите максимално дълго във времето и да ги оптимизираме, разбира се, като идеята е да запазим колкото се може от това, което е написано в протокола в начина си на живот. Това, което още включва протокола, ще бъде няколко примерни хранения, които може да ви дадат насоки как да продължите и след като приключи протокола. Различни добавки, както споменах, видеоклипове към тях с обяснения, съвети за през деня, за детокса, а и след това, както различните чайове, които ще бъдат също обяснени, към тях ще има и клипове, различни методи на хидратация и методи на дишане. Като след 30 дни ще усещате как тялото ви работи в по-добър синхрон. Това не е просто детокс, а рестарт на целият организъм. Съответно, ако успеете да го спазите максимално стриктно, ще видите нацяло ползите от самия детокс и каква е идеята зад него. Ако успеете да го спазите, ще разберете какво означава тялото ви да работи като добре смазана машина. Линк към протокола ще оставя в описанието на клипа, така че всеки един от вас може да го пробва и дори да го види, ако не иска да го пробва. Напълно безплатно е, така че оставам на разположение, ако някой има въпроси или проблеми, мога да помогна, ще се радвам да го направя. Идеята е да достигне до максимално наброй хора и да съм максимално полезен.